приятели! Аз съм Влади Банчев, а вие сте отново с Красота и сила. Днес ще ви запозная с един много известен в тази сфера човек. Балканска, многократна републиканска и световна шампионка. Здравей, Милена! Здравей, Радвам се, че прие поканата участва в нашето предаване. Днес каква тренировка ще направим? Една от любимите ми тренировки за гръб. Започва Красота и сила. В следващите 30 минути ще видим една изключително тежка тренировка за гръб. Демонстрацията ще направи не кой да е, а най-добрата ни културистка – Милена Тевилова. Световната шампионка по фитнес ще покаже един истински гръб, за който много мъже биха завидяли. Останете с нас, за да видите как се прави един истински широк и плътен гръб. 5 упражнения за гръб, с едно базово като тяга и може би задно рамо и трапец. Значи общо 7-8 упражнения. Това ще е една доста дълго и натоварена тренировка за гръб. Но е много ефектно. Разбира се, гърбът не трябва да му се посещава, трябва да се натовари доста стабилно. Именно. Добре, кое ще бъде първото упражнение? Първо с малки тежести ще загреем на машината. Значи тялото трябва да е изправено, кръста стегнат, да няма такива излишни движения напред и назад. И движението да е само в горната част на гърба. Като това е за загряване, разбира се. Все пак трябва да си полагат и по-големи усилия, с по-големи тежести. Колко загряващи серии правиш? Една серия преди всяко различно упражнение или просто в началото загряваш? Първата серия е загряваща. След това всяко упражнение е директно към работни серии. Абсолютно. Колко серии ще изпълним на това упражнение? Ще направим 5 серии. По 8-9 повторения. Това е с цел да покачим мускулна маса. Да, винаги целта е в културизма да се покачва мускулната маса. Освен в последния период на изчистване. Изчистване там вече е неизбежно намаляването, тогава вече майсторлъка е да удържиш мускулната маса. Добре, аз предлагам да преминем към същността на упражнението. И кои мускули натоварва в повече това упражнение? Казах ти в горната част на гърба, която. Пет с задното рамо, латисимост е също. То по принцип упражнение за гръб не може само за някаква определена там мускулна група, точно някакъв мускул на гърба. Те всичките са навързали, работят синхронно, няма как да се изолират. Добре, нека видим как правилно се изпълнява това упражнение. Ще се постарая. За едни ще е правилно, за други не. Стига толкова, че се и престарах даже. И съответно с всяка следваща серия се качват килограмите. 5-10, кой колкото може, като последната вече се връща на килограмите, които са били първата серия. Като се стремим да държиме 6-8 повторения. 6-8 на 8, 5 на 8-9. На 8-9. 6-8 много трибойско ми звучи. Сила. Знаеш, че културизма не е сила. Ти придобиваш следствие мускулатурата. Съдиите на сцената гледат как изглеждат, не те питат с колко дигаш, колко клепиш. След като направим 4 серии от това упражнение, продължаваме ли с придърпанията или минаваме вече на лостовете? Продължаваме на вертикалния скрипет с широк хват. С широк хват, пред, зад, врат. Пред. Първо, зад врат, той е малко демоде в това упражнение. Може да се замести с много друго. Ще ни покажеш ли първо как се изпълнява правилно в упражнението, тъй като доста хора го грешат, като се накланят напред или предъпват прекалено много назад? То между другото зависи от конструкцията на тялото. Значи на по-късите трупове им е по-удачно леко да се наклонят, докато по-високите хора се накланят повече назад. Това е по принцип важно когато правиш, независимо от това упражнение или някое друго, да усещаш, че правиш точно за това мускул.
Значи първото нещо, което е да се хванеш добре с краката за стабилни. Стяга се кръста, това е когато правиш една чупка в кръста, вече кръста е стегнат и вече съвсем леко се накланя тялото назад и скрипете се дърпа до гърди и се пуска догоре, докато се разтегнат мускулите. Това с стягането на кръста и въобще на коремните мускули също важи за всяко едно упражнение на загърба. Абсолютно. През цялото време трябва да бъде добре подсигурени вътрешните органи и гръбнакът. Също ли изпълняваме 4 серии? 4, даже 5 серии. Даже 5? 5 серии, значи за тези упражнения, когато са за ширина на гърба, това са тези дърпания, разтягания, правя 5 серии, когато вече е за плътност, там чукчета тяги, там мога да си позволя 4, 3-4. Миналата или по-миналата седмица ти стана вице-световна шампионка в фитнес федерацията в Гърция. Как се почувства? Какво не ти стигна за първото място? Не бях в въобще добра форма. Предния ден беше европейското, бях с всичката си вода, която бях дошла. Не можах да изкарам. И все пак тази първата, която стана, трябва професионалистка с 25 години стаж. Беше много изчистена, наистина, но поне съм доволна от това, че тези познати, които бяха там, македонците, сръбкинята, която стана европейски шампион, поне така му успокоиха, че поне имам атлетичната фигура и мога да направя Тоест до по-добро година представяне. не трябва да съмняваме в това, че ще завоюваш отново световната титла. То е много относително да се каже. Знаеш културизма колко много пари, колко време трябва и така. Основният проблем на българските културисти, не знам на другите по света как е, са финансовите средства. За подготовка, за възстановяване и така нататък. Големия спорт са големи пари. Това не съм го измислила. Колко струва един месец на един културист, само храна, тренировка, суплементи и всичко? Приблизително, разбира се. Не, един културист не мога да кажа. Мога да кажа на мен, защото са при мен едно, при Митко Димитров, умножено по 8, примерно. Както и при Христомир. И аз съм го смятал, значи при средно около 2000-2500 на месец. Вече сме на уреда долен скрипец. Или гребане на скрипец. Гребане на скрипец, да. Също изпълняваме 4 серии по 8-9 повторения. Може и ти да покажеш някакво упражнение. Може. Като съвместна копродукция. Тук знаеш, краката се опъват до край, без съвсем да се изпънат и коленете. Пак любимата чупка в кръста. Стяга се кръста. Значи сега има няколко начина за изпълнение. Едни препоръчват, примерно, движението да е до тука и да се пусне, но аз като много голям фен на Шварценегер съм гледала. Значи той е абсолютно, даже тук е късово въжето, абсолютно си ляга на краката. И оттам пак се издърпва до край. Така че не може да се каже, че нещо трябва да бъде точно така или точно онака. Аз съм на принципа всеки да го прави както иска, както го усеща, добре. И всеки случай в границите на това както трябва да бъде.